Zoro. Zoro ker mange sikari naga kerap ke bedroom sikari penablet ke. Sikami dae. Pogudra Zoro. Ne da pois naga kerablet ke. Tom da udu angeles ke pois ne. Dai na kajim se, dai na kajim khora. Ne bi dai wa bedreo. O saba da dai saba. Merci Zoro. Kata merci Zoro. Sikaj si prijatelji, davaj, всичко ли се от веке? Пази сега Зoro края, пази сега края. Дай, бима проще направят, дай че какво да стане. Уда. Пази сега края, брат. Пази края. Чопар, там отиваш, цикаш, после идваш на моя лайф. Няма да стане таки работа, ще ви блокирам, не знаете. Та ще правите цикалите, после ще ми дойде на мой лайф. Зороски, кога на кера, пале. Сега ще блокираме, сега ще ви, че не си имал лайф.